И здравейте хора, аз съм MegaBG. Да караме направо днеска. Ще играем Off-Rover. Не бе, аз трябваше да играя друга игра, ама ще играем Off-Rover, добре. Ще влезем вътре и добре, да потегляме. Трябва да закараме гумите на някой. Не, много мразя така да стане. Ще надуя гъста и ще извия колкото се може. До мен тук до мен на седалката е Сашко. Бъди се, Сашко. Кажи нещо, кажи здрасти на YouTube. Здрасти! Искам да кажи здрасти Барбарин Кинг. Кажи здрасти, Барбарин Кинг. Здрасти. Искам да кажи Мариан Трактора здрасти. Май седи. Красиво. И така. Ние паднахме. И така. Отново продължаваме. Ако искате да снимам на 4x4 офроувър, още офроуд, да се забиваме още и да има смях с Мариан Трактора и с Сашко Зебрата и с Барбарин Кинг. Падай долу, бе. Изобрази долу. Да, ама трябва да взема чекпоинта. Като печен пич. Ти къде си, бе, Даниел? Нали играем мултиплеер, къде си? Пак карам аз ремаркета. Не, къде си, ама не мога да се намерим. Добре. Значи мен се има спалва тук. А то по принцип спалва на различни места. Добре, всичките гуми свъркнаха. Демек, че и да идем до финала. Отново трябва да започнем, защото поне с една гума трябва да идем. Ще караме внимателно, брат, внимателно. Дай направо. Дай направо, бе. Не мога, човек. Ще ми се разсипат гумите. И какво? Оня ден като фракна, нищо ти не стане. Да ти купа абонати? Да. Как? Губи абонати. Как, бе? Аре, бе, Даниеле. Така, хора, тук сме. Да знаете, майтапа, нали знаете, ние играем синглплеер. Даниел пак играе 4x4 офроувър, там си нещо. Но играем синглплеер. А ние се забиваме в дървета. Нали знаете? Сашко тук Зебрата и Мариан Трактора. Леле, отвъд на гумите. Барбарин Кинг си е луд, както обичайно. 2 хила са ми малко днес. 2 хила са му били малко. Мариан Трактора като жаба подскача тук. Ние ще продължаваме с играта. Но ще караме на спирачка. Този ще пречупва. Тук има едни котенца малки е тук и през прозорец ги гледа и ще вика, че ще ги пречука. А Сашко Зебрата се или като зебра. А Барбарин Кинг демон качи един баир или му пъква лебедката. И така сме си ние. Лудички шашави. Труда е бак така фарчи ремаркето да е. Какво имаме сега в този час? Не знам. Хора, Сашко имаме този час. заради вас в момента Аре, кажи ме. не ям. Защото сме голямо междучасие и предаваме пряко от училището. Както знаете, За втори път го казваш. за втори път го казвам. Добре, ти си много точен в броенето. Аз не влизам. Стой. Искам на паркинг, за да видя гуми имам ли въобще. Значи хора, нямаме гуми. Какво ще правим сега? Трябва да се връщаме. Нали, Барбарин Кинг? Да, бе. Ама не, аз все пак ще ида да видя какъв е пътя. Така че... Така. Бах ти печения пичка мина да го ела. Минавам си без проблем, пайда. Некъде тук трябва да е финала. Тук за... А не на бира. За джип мършав. Ето го и финала, хора. Ето го и финала. Но няма да стане, защото нямам гуми, хора. Ето, гледайте. Нямам гуми и няма да стане. Затова се връщаме от начало.
или ще довършим другия път. Да не се забравяй с моето видео. Чао, хора! Не, чао. Първо ще скоча от планината. И Аз съм чао, хора! самоубий. Адреналин!